السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В предишната молитва за Хазрат Амар разияллаху та'ала анху разказах. Няколко другите традиции за него са написани. Сега ще ви разказвам. Хазрат Хасан, от него е написано, че Хазрат Амар бин Ал-Ас каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на когото обичаше до смъртта си, то аз се надявам, че нямаше такава, че Бог ще му хвърли в ада. Хората казаха, ние гледахме, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям обичаше на него и на теб ни той прави гувернер. Амар бин Ал-Ас каза, че Бог знае, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям дали обичаше на мен или само беше милостив с мен. Но с един човек наистина той обичаше. И хората питаха, кой беше този човек? Аз Амар бин Ас отговори, че Амар бин Ясир беше този човек, на когото пророк саллаллаху алейхи ва саллям винаги обичаше. Хората казаха, слушайки това, че в битката Сафин те хората правиха мъчик на него. Амар бин Ас, той беше с Амир Мавия. Амар бин Ас каза, че кълня се в името на Бога, ние убихме на него. В друга традиция пише, че Амар бин Ас казваше, че свидетел съм за двама човека, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям до смъртта си ги обичаше. Абдулла бин Масуд и Хазрат Амар бин Ясир. Абу Бакр бин Мухаммад бин Амар бин каза от своята баща, че когато Амар бин Ясир стана мъченик, Амар бин Хазам отиде при Амар бин Ал-Ас и каза, че Амар стана мъченик. И аз слушах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям казвайки, че измамници ще убиват на него. Аз Амар се страхуваше. Той стана. Той отиде при Мавия. Мавия пита, че дали всичко е нормално. Той каза, че Хазрат Амар бин Ясир стана мъченик. Аз Мавия каза, че какво стана, ако той стана мъченик? Хазрат Амар каза, че слушах от пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че измамници ще убиват на него. Мавия каза, че дали ние убихме на него?
Хаст Али и неговите приятели докараха, че той стана мъченик, че той ги хвали пред нас и той стана мъченик. Хаст Амр бин Алас беше добър човек. Той имаше притеснение, но Амир Вавия не дал уважение за това, но последователи много грижиха, когато те слушаха нещо и някой друг, когато слушаха, че пророк саллалаху алейхи ва саллям и дал блага извест за някой. Хазрат Айша разилата на Хазрат Амар каза, че до крака, до главата си той беше пълен с вярата. Хазрат Хубаб, Хазрат Хазрат Умар отиде. Хазрат Умар каза на него, че приближавай до мен, че ти си най-важен човек в това събрание, освен Амар. Хазрат Хубаб, че показа на него, че как неверници се изгариха неговия гръб. Той уважаваше на него в началото. Той имаше много проблеми и болки. И също каза за Амар, че той повече беше даден проблеми от неверниците. В една традиция с Амар е традиция за Али разилата анху, когато стана мъченик. Той е от пророк саллалаху алейхи ва саллям. Амар бин Ясир каза, че един път в битката за Тулашира аз и Хазрат Али бяхме заедно, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям на едно място пристигна и стои там и гледахме Бану Мутлидж, някои хора, които работиха в своите градини, и Хазрат Али каза на мен, ела да отиваме при тях, че как те работят. Ние приближихме до тях и гледахме как те работят, и след това аз и Хазрат Али се върнахме и там лежихме, кълня се в името на Бога, че пророк саллалаху алейхи ва саллям се събуди на нас. Той от краката ни събуждаше. Същия ден пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на Али, че о Абу Тураб, тази земя, който аз гледах, той каза на него Абу Тураб, пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, дали на теб да не казвам за двама човека, които са най-лошите хора от хората? Каза, че да, пророка. Той каза, един много бял човек от народа Самуд, който режи краката на камила, и друго човек Оли, който ще нападне на твоята глава и твоята брада ще бъде пълна с кръвта. Хазрат Амар бин Ясир се моли кратък намаз и някой питал, че аз в молитвата на пророк саллалаху алейхи ва саллям не правих разлика. Тази традиция така пише за едно събрание, че един път Амар бин Ясир на нас се води кратък намаз и хората се очудваха. Амар каза, че дали не се молих руку и правих сажде. Те каза, да, наистина ви правихте. Аз Амар каза, се молих в това, че пророк саллалаху алейхи ва саллям се молил. И тази молитва е тази,
о мой Бог, ти невидимото знаеш и ти си всемогъщ над всичките създания. Дай живот на мен, докато ти мислиш, че е добър за мен. И дай смърт на мен тогава, когато смъртта е добре за мен. О, мой Бог, аз търся, аз се страхувам от теб и искам сила да говоря винаги истината и да бъда на правия път. И тази светлина, който ще има вкус, когато ще гледам, това искам от теб. И тази болка, който и проблемите, заблуденията, искам твоето обещище. О Бог, с храсута на вярата, дай на нас храсутата на религията и направи на нас онези хора, които са напътствани към правия път. Амин. Има в традиция, че Амар бин Ясир, че той четеше главата Ясин на мимбър и някой човек при Умар, той говори срещу Амар разилатарно. Когато Амар знаел това, той вдигна своите ръце за молитва и каза: о мой Бог, ако той говори лъжа срещу мен, тогава той да има много в света и в следващия живот да няма нищо. Нофел бин Аби Акраб каза: Амар бин Ясир най-повече имаше търпение и най-малко говореше. Той казваше, че аз търся убежище на Бога от проблемите и разногласия. Асма бин Аби Сувра каза, че дойдох в Медина и се молих на Бога, че да се срещна с някой добър човек. И затова Бог каза, че направи така, че аз отидох при Абу Хурайра разияллаху. Аз Абу Хурайра пита, че ти от кои хора си? Аз каза, че аз съм от хората на Куфа. Аз дойдох за знанието. Аз Абу Хурайра отговори, че дали ти, че там човек, на когото Бог приема неговите молитви, Хазрат Саад бин Аби Вакас, и онзи човек Хазрат Абдулла бин Масуд, който даваше вода за измие ръце пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Хузайфа бин Яман и Хазрат Амар бин Ясир, за който пророк саллаллаху алейхи ва саллям с езика си каза, че Бог даде защитаване на него от дявола. И той и Коран и Инджил, който знаете Салман, те не са така там. Когато те са такава, защо не ти имаш полза от тях? Мухаммад бин Али бин Ханфия каза, че Амар бин Ясир отиде при пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям бил болен. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Амар, че дали уча на тази молитва, която Джибраил е правил на мен. Амар каза: да, о мой пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям учи на мен. Че аз започвам с името на Бога и се моля за теб. Нека Бог да ти даде лек от всичките болести, които да ти даде болка. И така да вземи тази молитва и да се радвай. Аз Анас разияллаху анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че рая Хазрат Амар, Хазрат Али, Хазрат Салман, Хазрат Билал разияллаху анху, че тия търси на тях. Хазрат Хузайфа разияллаху анху каза, че ние седнахме при пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той каза: аз не зная, че до кога ще бъда при вас и след мен да починавате на онези хора, Абу Бакър, и той прави знакън и да вземете пътя на Амар
и каквото Ибн Масуд каза, това да вярвате. За Астамар разказах, че и Астамар, че някои лошите хора промениха неговото сърце, когато Осман изпрати на него. И тази група, която беше против Осман, той отиде при тях, разказвайки това нещо. Втория халиф напише едно място, той каза, че този раздор, когато имаше срещу Хазрат Осман и срещу халифа, те са за това, че хората не бяха възпитавани и много малко дойдоха в центъра. Те не знаеха нищо за Корана, нямаха знание за религия. Затова той посвети на джамата, че ако трябва да вземете съвет от това, че първо да учите знанието за Корана, винаги да бъде свързани с центъра и да учите религията, за че винаги вие, ако някой има раздор в разногласие в джамата, вие да бъдете готови за това. И ние трябва винаги да помним това нещо, че всеки нито може да идва в центъра и не може да има такава връзка с халифа, но да учим религия и да учим Корана. Това всеки може да върши и Бог в това време чрез МТА и дал такава нещо, чрез който ние може да учим. Ако искаме религиозно знание, може да учим. Има тълкуване на Корана и има за хадис, традицията и от обещания Мусия алейхи салату ва салам, мои проповеди, има връзка с халифа и другите събрания, всичко най-малко чрез това за себе си и за своето потомство да имаме връзка с МТА. Така ще има много добър начин за възпитанието и за проповед. И човек ще пази себе си от всичките разногласия и раздор. И така ще увеличаваме своето знание за религия. И членовете на джамата много трябва да се обръщат към МТА, Муслим телевизия Ахмадия, и да бъдат свързани с това, което Бог ни е благословил чрез МТА. Хазрат Абу Лубаба и един друг последовател, бин Абдул Мунзир, ще говоря за него. Хазрат Абу Лубаба, за неговото име има разногласие. Някой казват Башир и Ибн Са каза, че неговото име е Фа. Илама Машари казва неговото име Марван. Той беше от племето на Ансар, Ос, и той отиде в Бете Укба и в битката Бадър, когато излизайки от град Медина, пророк саллаллаху алейхи ва саллям след себе си прави глава на Медина Хазрат Абдулла бин Ибн Мактум. Но когато е пристигна до Роха, който е 36 мили от Медина, и мислейки това, че Абдулла е сляп и курешите ще нападат, това се нуждае, че в Медина да има силна система. Той на Хазрат Абу Лубаба бин Мунзир, правейки глава, изпрати на него обратно в Медина и каза на Абдулла бин Мактум,
че той ще води на молитва, но системата ще води Хазрат Абу Лубаба. И така той се върна по първин път. Ибн Исаак каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям че дал също част от имущество, което дойде след битка. В битката Бадър пророк саллалаху алейхи ва саллям на Али и Абу Лубаба тино сядаха един след друг на камила. Хазрат Абу Лубаба каза, че ние ще вървим и Хазур трябва да се качи, но пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че не, и усмихвайки каза, че вие двама нямате повече сила да ходите и нито аз също искам награда от Бога и севаб. Хазрат Абу Лубаба за него пророк саллалаху алейхи ва саллям Хазрат Зайд бин Хаса, че той изпрати за хората на Медина. Хазрат Зайд на камилата на пророк саллалаху алейхи ва саллям дойде. Когато пристигна където се моли, той каза, седейки на камила, че двама синове на Рабия, Укба и Шайба и синовете на Хаджадж, Абу Джахл и Бахтри, Рамама бин Асвад, Умайя бин Халф, всички са убити. И Сухайл бин Амр и други ние хванихме като пленници. Хората не вярваха в думите на Зайд бин Харса и казаха, че Зайд няма победение. И така той и които измамени си бяха и неверни си, и те също страхуваха, затова той говори така. От мунафикин един човек каза на Усама бин Зайд, че вашата глава унито всички са убити. Един човек каза на Абу Лубаба, че вашите приятели и сика са убити, че те няма да бъдат събирани заедно. И Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, той и неговите всичките големите последователи са убити. И ние знаем за това. Зайд на него невен си каза, че Зайд не знае какво той казва. И той има сражение. Хазрат Абу Лубаба отговори, че Бог ще накаже, че вие лъжете. Другите хора то, че Зайд е дошъл като сражение с Усама бин Зайд. Аз от моя баща питал отделно, че моя баща, каквото ти казваш, дали това е истина? Аз Зайд каза, о моя син, кълня се във името на Бога, това е истина. Усама каза, че аз имах утеха в сърцето, слушайки това. Хазрат Абу Лубаба, той много обичаше на пророка. Една случка е написана така, че в 5-ти година в Хиджри, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям се върна от битката Хандак, и той сложеше своите оръжия и се капе. Бог каза на него в видението, докато Бану Курайза няма да накажеш на тях, ти трябва да вземеш своите оръжия. Той каза на последователи, че всичките хора да отивам при племето Бану Курайза. И след това ще се молим. В началото евреите много се показаха, че гордостта си, но докато време минаваше и те мислеха, че те са слабнаха, защото мусулманите ги хванаха. И Абу Лубаба мисля, че какво ще се вършим сега. И той дал съвет, че някой такъв мусулманин, който има връзка с тях, и може би те да му викат в своята крепост и така да казват, че пророк саллалаху алейхи ва саллям какво иска за тях.
че в светлина за това да вършат нещо. И за това той изпратиха някой човек при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, се молиха, че Абу Лубаба бин Мунзир Ансари, той да бъде изпратен при тях в крепостта и да говори с него. Той позволили пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той отиде в крепостта и Бану Курайза, каквото те мислиха, когато Абу Лубаба се влиза в крепостта, всичките евреи жени и деца и ще плачат и отидат при него и ще казват, че те имат много болка и Абу Лубаба и те вършиха това, измамиха на него и той казаха, че Абу Лубаба, че как мислиш за нас, дали ние на пророка саллаллаху да отворим своите крепости? Абу Лубаба каза да, но с това той на пророк, че пророк саллаллаху ще убива на вас. Абу Лубаба каза, аз мислих, че аз на Бог и на него пророк, така аз не правише така и тогава аз много имах страх. Той отиде при пророка в Масджид Набви, Абу Лубаба, и до един там той върже себе си в джамията и той каза, докато Бог няма да приеме моята прошка, аз се стана тук. Абу Лубаба каза, че аз каквото върших Бану Курайза, това пророк саллаллаху алейхи ва саллям знаел. Тогава той каза, че изоставете на него, че каквото Бог ще каже за него, ако щеше да дойде при мен, и аз щеше да търся прошка за него. Той не е дошъл при мен и той отиде, затова изоставете на него. Аз Абу Лубаба каза, и имах този проблем 15 дни. Той каза, че гледах в съня, аз помня това, гледах в съня, че ние хванихме на Бану Курайза. Аз съм в една калта, която много мръсна и аз не мога да излизам. Щеше да умра от мърсотия на това място. След това гледах, че аз излязох там и чистих себе си. Тогава имах много хубава миризма от себе си. Той отиде при Абу Бакър. Абу Бакър така тълкува съня му, че може би ще имаш такава нещо, за който ти ще имаш проблем и след това ти ще бъде спасен от това. Аз Абу Лубаба каза, че аз вържейки себе си, помних на думите на Абу Бакър и се надявах, че Бог ще приеме моята прошка. Аз Уме Салма разказа, че Абу Лубаба за прошка то дойде на пророка саллаллаху алейхи ва саллям в моята къща и на Бог толкова откровение дадох. Аз гледах, че Расул Карим се усмихва. Аз казах, че нека вие винаги да усмихнете, Бог да направи така. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Бог е приел прошката на Абу Лубаба. Аз казах, че о пророка, аз да казвам на него. Той каза, че ако ти искаш, казвай. Аз Уме Салма каза, аз стойки до вратата, това преди беше запорда, че о Абу Лубаба да се радвай. Бог благословил на теб и той е приел твоята прошка. Хората отвориха, освободиха на Абу Лубаба. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям да отваря моите ръце. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям дойде за молитвата фаджр и той отвори неговите ръце, свободи на него. Аз Абу Лубаба каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че където върших тази къща, където върших тази грешка, аз оставя тази къща и давам цялото си имущество по пътя на Бога и неговия пророк. Той каза, че само 1/3 може да дадеш по пътя на Бога. Стърлубава 1/3 пари имущество дал по пътя на Бога и той изоставил своята къща от своите дядовци.
втория халиф. Освен това също напише друго нещо. Той каза, че Бану Курайза трябва да бъде решен. Те бяха против на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Трябваше пророк да наказва на тях. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям най-се върнайки каза, че не бъдете отивате в къща и до вечерта да отиде да бъде племе Бану Курайза. И така Абу Лубаба отиде при тях да пита на тях, че защо те отказваха от своя договор, оставайки, че Бану Курайза не се срамуваха и не търсиха прошка и те настали и на неговите приятели, те посуваха на тях. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям и за неговото семейство, жените, те посуваха на жените на и казаха, че ние не знаем, че пророка саллаллаху алейхи ва саллям какво е той. Ние нямаме договор с него. Дали вземайки този отговор се върна, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям с последователите отидоха към крепости на евреите. Евреите посуваха с лоши думи и за жените на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и за неговите дъщери посуваха много лоши думи. Али каза, че ти ще имаш болка. Той каза, че моя пророк, защо имаш тази болка? Ние сме достатъчни да воюваме с тях. Вие да се върнете обратно. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, аз мисля, че те посуват на нас. Ти не искаш, че аз да слушам тези посувания. Аз Али каза, че да, това е истината. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че какво ще стане, ако те посуват на пророк Муса и той беше тяхния пророк. Те много болки дадоха на него. Казвайки това, той отиде при крепости на евреите, затвориха вратите на крепости и започнаха да воюват с мусулманите. И техните жени също участваха в тази битка. И под стената на крепостта там седнаха мусулманите. Една жена еврей, хвърляйки камък, убива на един мусулманин. И евреите знаеха, че те не могат да воюват с мусулмани. Тогава техните глави искаха, че да изпратят на Абу Лубаба Ансари. Той беше приятел и глава на Ос кабила. Той да бъде изпратен. Те да имат съвет от него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпрати на Абу Лубаба. С него евреите говориха дали пророк саллаллаху алейхи ва саллям да приемат и че да изоставяме оръжията си. Абу Лубаба от думите каза, но на главата така той хвърли своята ръка, че той ще ви убива. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям не дал решение, но Абу Лубаба мислейки в своето сърце, че какво ще има наказание, освен да бъдат убити. Без мислейки той каза това на тях и резултат това беше, че евреите имаха наказание. Евреите нямаха решение с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Ако те приемат решението на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и като другите евреи племена, най-повече това ще наказание ще има за тях, че да оставят град Медина. Но те бяха некъсметливи хора. Те казаха, че няма да приемаме решението на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Ние от главата на решението на Саад бин Муаз, каквото той ще решава, това ще. Но по това време евреите имаха разногласие. Някой от тях каза, че нашия народ е отказва договорие и мусулманите и неговата тяхната религия истина и те приеха исляма. Един човек Амар бин Сади, който беше глава на този народ, той говори срещу своя народ и каза, че вие отговорихте, вие чупихте договора и дали ще станете мусулманин или да дадете пари. Те казаха, че няма да стане мусулманин и нито ще дадем пари. Ние ще бъдем убити и това е по-добре. И тогава той каза, че аз изоставям
на вас. Така той излиза от крепостта. Когато излиза от крепостта, един мусулманин, Мухаммад бин Муслима, който беше глава, гледа на него и пита, че кой си ти? Той каза, че аз съм онзи човек. Тогава муслима каза, че ти да отиваш със мирно и то се моли, че моя Бог, че винаги да скривам сработите на добрите хора. Този човек сърмува за своята работа и сърмува за работа на своя народ и то е нашия то задължение, че ние да прощаваме на него. Така той изостави на него, че Бог винаги даде възможността на мен да вършат такива добрини. Когато пророк Сарасъм знаел тази случка, той е на Мухаммад бин Муслима, той не беше против на него, защото ти си оставил този човек. Пророк хвали на него. И те онези хора, които обвиняват на него, че той наказва на евреите и убива евреите, че те решиха, че те да бъдат убити. Те не взеха решение от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Те сами избириха един глава на който беше мусулманин. Те взеха неговото решение и те вземаха решение от своята книга Тора. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям няма обвинение срещу него и нито срещу последователите. Алама ибн Саад пише, в една традиция пише, че битката Кенка и в битката Сарик Абу Лубаба в Медина и той стана глава и Абу Лубаба в битката на победата на Мека той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той имаше знаме на Амр бин Ауф, Абу Лубаба до пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той участва в битките. Той почина, за него пише, за негова смърт. Абу Лубаба във времето на Али разилата на почина. Някой каза, че след когато Усман разилата на стана мъченик, той има смърт. Той беше жив до 50 хиджри. Саид бин Мусайб пише, че Абу Лубаба бин Абдул Мунзир каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в петък се моли за дъжд. О Бог, дай ни дъжд, о Бог, дай ни дъжд. И о Бога, дай ни дъжд. Абу Лубаба стана и каза, че о пророка, и сега има плодове в не гледахме на небе нищо. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Абу Лубаба и той отиде в своята земя и така сред мутавията дойдоха облаци, започна дъжд. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям води на молитва, рави каза, че ансар дойдоха при Абу Лубаба, че о Абу Лубаба, кълнем се в името на този дъжд няма да спира, докато на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че когато няма да дадеш място на вода да тиче, тогава той затвори мястото на вода и след това дъждът спира. Абу Лубаба на своя внук Абдурахман бин Зайд, който беше роднина на Умар разияллаху анху, той дойде с форми при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям питал, че Абу Лубаба, какво имаш? Абу Лубаба отговори, че он моя пророк, той е моя внук. Аз гледам, че той е много слаб. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям взе това новородено дете и се моли и прави ръката си на главата му. И Абдурахман бин сред тази молитва, когато оставаше когато той порасна, той беше най-голям от всичките. Аз Умар прави неговата сватба с Уме Кулсум, който беше от Уме Кулсум. Аз
Анас бин Малик каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговите последователи, двама бяха най-далечни техните къщи. Хазрат Абу Лубаба бин Мунзир, той беше в Каба, и Абу Ос бин Джабър, той беше вече в Бану Хаса. Двама в молитвата Асар дойдоха при пророк саллаллаху алейхи ва саллям да се молят след него. Това беше живота на тези последователи. Нека Бог да уличава тяхното място в рая след молитвата петък. Един джаназе е тук и едно джаназе невидимото. Джаназа е Кази Шабан Ахмед Шахид, мъченик, Сроба град Лахор. Кази Шабан Ахмед Хан Сайб беше синът на Кази Имам Муслиман. Той беше 40 годишен. 25 юни 2018 година няколко врагове влязоха в неговата къща и стрелейки на него правиха мъченик. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. 25 юни и двама човека влязоха в неговата къща. Кази Сайб неговата и дъщерите бяха в другата стая и жена му беше в тоалетна. И там, когато я излиза, там бяха двама хора. Един от тях той храви пистола си и той взе на нея в другата стая, където бяха дъщерите и другия човек стрели 3 пъти в корема на Кази Сахиб. Той стана мъченик на място. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Този мъченик преди 2001 година чрез своя приятел Мохамед Икбал със семейството си прави бейт. Кази Сахиб от град Музафарабад живееше до 2001 година. Нистър колони Сроба Гарден той преселил в Лахор и преди малко живееше в тауншип Лахор. Кази Шабан той водеше едно училище за невалидните деца и той живееше над и долу построиха това училище и в това място първо те скриха и така те, имайки възможността, нападнаха на него. Този мъченик беше много добър човек. След бейт господин Кази Сахиб беше много добър и самирен човек беше с халифа. Той имаше много силна обич. Той гледаше МТА чрез диш в своята къща и на семейството си то посъветваше да бъдат свързани с халифа. Винаги даваше данъка закат по пътя на Бога. Той беше като секретар Сами Басри и той поправеше диш ентина на хората без пари. Кази Сахиб от тези семейства само той и неговата жена и деца бяха Ахмади. Заради това, че те станаха Ахмади, неговото семейство стана против тях. Неговия брат дойде в своя къща, знаеш, че ти си стана Ахмади, и той гледа на дишентина. Той иска да чупи Кази Сахиб и така те се караха в меду си. И след това неговия брат каза на своя сестра, че ти не си неговата жена, ела с мен това мъж стана мързей. Тогава неговата жена каза, че аз също съм Ахмади, аз съм мусулманка. И мисля, че Кази Сахиб също е мусулман. Аз няма да отида с теб. Неговата жена каза, че мъченик от враговете си, те говориха срещу него. Той беше много притеснен. От няколко години беше мъченик и не излизаше от къщата. Господин Кази Сахиб каза на своята жена, че ако ще стане с него, най-първо кази на Сада Сахиб. И когато стана мъченик, тя се обади на Сада Сахиб и с много имайки търпение и твърде стъпки, въпреки че дойдоха нейните не Ахмадите роднини, каза, че Ахмадите ще водят намази джанази и ще прогребят Ахмадите на него.
и някои не Ахмади родени дойдоха в джамията, но те не се молиха джаназе намаз. И жена и двама дъщери, те отидоха в гробище. Той изостави жена и госпожа Шиназ Шабан Сайб, тя е 40 годишна, и Зикра Закиран 19 годишна, и Сидра 18 годишна, и Малайка 11 годишна. Тези три дъщери, те са невалидни малко. Нека Бог да помага на тях и да им пази от всякакви проблеми и да увеличава мястото на Кази Сахиб в рая винаги. Амин. Друго джаназе, който сега е в тука, госпожа Амтул Хай Бегам Сайба и бинт Сейд Мохаммад Го Сахиб, 23 юни. Тя е повече 100 години и на беше на Левина Раджиун. Нейна жена Сейд Мохаммад Го Сахиб каза, че първо, че той не беше последовател, но втория халиф разилаллаху та'ала анху, че той ще бъде погребан в мястото, на където други се последователи са погребани. В Исабе Ахмад пише, че Сейд Мохаммад Гос от 42 години той е късметлив, че неговото джаназе днес натам се молим, където Масих Мауд алейхи салам поставихме неговото тяло. Шейх Якуб Али Сахиб Ирфани и стойки на една стол каза, че наистина така стана. Амтулей Сахиба, когато си омажи, нейното баща беше, но халифът Масани, втория халиф, който него той стана нейния вали и води ника и каза, че най-малката жена Амтулей се прави сватба. Хан Сахиб, Мохаммад Юнус Сахиб, той е мъж и в Шейх Сахиб гледа предаността. Те са различни семейства. Аз писах на него, че да правите в Хайдрабад за семейство, но той каза, че в Кадиян или в Панджаб тия да мъжва. И така той ще преселя в Кадиян. Мохаммад Юнус Сахиб живее в Карнал, който е до Дели, но от Хайдрабад той е близо до Кадиян. Семейството на Сейд Сахиб е много добър семейство. Техните жени и техните дъщери с моите дъщери и моето семейство и техните момчета имат връзка с моите момчета, че така мислим, че това е едно семейство. И ние в сватби и смъртта така чувстваме, като за своето семейство. Жена Амтулхайм за 1000 рупии с Мохаммад Юнус Сахиб Ладва от град Каннат стана. Втория халиф каза от Сейд Сахиб, от момичето каза, че аз съм главен. Амтулхай Сахиб се молеше много се молеше и имаше силна връзка с халифа, много преданост имаше тия, че въпреки тия беше много стара, идваше при мен с много преданост, среща с мен, много добра жена беше, тя беше Мусия. Тя остави 2 дъщери и 2 синове и много така внуци тя остави след себе си. Мохаммад Изди Сахиб Хайдрабади, тя беше неговата майка и неговата внук Мусаввар Сахиб работи в Худам Ахмадия. Нека Бог да увеличава нейното място в рая и нейното семейство и потомство да бъдат винаги свързани с истинския начин с халифа и системата на халифа. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر